Здравейте, приятели! Днес ще правим така известния шоколад на Мистер Бис. Който не знае, Мистер Бис е един от най-големите ютубери на свят. Той е американец и има много абонати. Така, сега за това ще ни трябва половин бисквит Камото. Те са казано вафлички, едно лепило и ще оставя долу в описанието линк, като в миналия епизод, в който правих сещате се на Уили Уонка фабриката за шоколад. Там правих шоколада, който има билети. Да, и май вече се сетихте. Минал път го направих с половин бомбон мерси, но този път ще го направя с половин бисквит Камото. И да започваме. Трябва да си изгънете яйцо по този начин, Мистер Биса, обаче не трябва да го едете до края, а да оставите малко разстояние. Сгъвате го от два така и трябва да стане нещо такова. И от вътрешната. Сега, на мен може да ми е малко голямо, затова ще го скъса и ще дойда отново. И ми хора, направих го, скъсих го малко повечко. За жалост, вие го виждате за няколко секунди, т.е. рязането, но беше дълго. Така, сега, както знаете, ако сте гледали епизода, хващате долната част, няма значение как го въртите, слагате го и обръщате го. И винаги ще има малко разстояние. Ами това разстояние просто го натискате, просто леко-леко, за да изкъсате. Ето го и проблема. На някой може да не ви стане. За този проблем ще трябва да се отреже ето така наполовина. И аз ще го отрежа и пак ще дойде след 200. Хора, малко повече го скъсих, но този проблем ще го оправим. Дано вие да не го правите, че лош. Така, ето го. Сега, много важна част. Не ви става. Няма да го режете пак. Взимате малко хартиено чиксо или нормално, каквото вземете. По-хубаво е да е хартиено или някакво друго. Вие ако искате, може да не използвате. Ето малко парче си взех. Може да не използвате, може директно да го отрежете, но слепил при мен не може. Надявам се и при вас да не трябва да го режете. Ето, примерно сега много и ще го скъсам. Така, нещо сигурно веднага ще ме нахейтите в коментарите. Ти що не го отряза, ти това она, ти това, Ами, не съм го отрязал по една причина. Всичко правя в прах, цапам и така беше. Понякога. Ето сега много не стана добре, но за съжаление ще трябва да ги сгъним. Ето по този начин и горе-долу шоколада е готов. Ще го отворя отново на шот. А вие да не пропускате тази готина поредица, може да отидете и гледате предишното видео, в което правим шоколад от Уили Уонка и спечелих билет в шот. От мен чао и до нови срещи!